Аз съм Пламена Димова. Моята роля в Intelligent Systems е да бъда консултант. В компанията съм от 13 години. Това, което се научих в компанията през всичките тези години, е да бъда търпелива. Надеждите ми за развитието и бъдещето на компанията е да се разрастваме все повече, да навлизаме да стъпваме на различни континенти и държави и да удовлетворяваме нашите клиенти. Като част от екипа на Intelligent Systems посетих може би повече от 30 държави. За мен Intelligent Systems в една дума е семейство.